Кой ще познае повече думи? Тях двамата. Силно оръжие във Fortnite. Емка. Емка. Не. Снайпер. Не. RPG. RPG е другото име. Не. Базука. Да. Нещо, на което сядаш с три крака. Триколка. Не. Тротинетка. Не. Трикрак стол. Животно, което иска да изяде кокошката. Вълка. Точно така. Сок, който е от зеленчук. Зеленчуков сок. Не. Пюре. Не. Това от зерето сока ли къп беше? Не. Не знам. Този плод е зеленчук. Домат. Да. Домат. Доматен сок. Сос. Сок. Спрей, който маха лошите миризми. Дезодорант. Да. Хайде. Череша, ама не баш. Вишна. Да. Това бяха въпросите. Купете си играта и чао!